Здравейте, приятели! Днешното видео ще играем на Brawl Stars и искам да ви покажа, че днес си купих Brawl Pass-а, който струва 6,49 на намаление от 15 лева. Но тъй като за първи път си го купувах, не очаквах това и ми даде две награди и изобщо не го очаквах. Играта зареди и нека започнем. Просто вие знаете, но аз обожавам да си цъкам жълтите, така че да направя наказване. Никак не разпочеля. Гадно, защото се загуби. Но загуби, а това не е много. И ако не знаете, има нов броуър, който е Legendary Ultra, т.е. Ultra Legendary Case. Мога да направя видео, в което направя го пробвам, но аз вече съм го пробвал. Така че нека да започнем, тъй като мисля да се избера за броуър Max. Както виждате, имам 4 скина. Но аз мисля да съм се този, защото просто така ми харесва. И нека започваме. Ако не забравяйте да се абонирате за канала ми и да лайкнете видеото или да го споделите с приятели. Може да направите и тия всички. Нека започваме. Това го играя за втори път и телефона ми е толкова горещ. Но малкия, я се разкарвам. Муми ме уби. Гадно. Ама сега ще говорим толкова тъпка начиня. Муми, да се убия. Само да се избира. Ето я Луми да убия. Ай, бе, ей! Може да бъде извън. Така да. Радията ще убия. Червения отбор водят, но това няма да ме спре. Тоест няма да спре отбора. Трябва да губим, трябва да губя. Тоест аз да губя, другите не ми дръгат. Толкова. Махай се от мене! Разкърш от мене. И видеото приключва, когато играта спре и ще направя ново видео. И не забравяйте, абонирайте се за канала, лайкнете видеото и не забравяйте да го споделите с приятел или близък. За малко! Бро, това беше на косъм да убия Луми, но те са на 32% от 97%. Доста ги свалихме, само че ние сме на 8%, на 5%. Вече сме на 3%. И второ, мисля да ме предсака и то доста зле.
О, стигнахме 100%. Тук така. Това беше брутално и не знам как ще се случи, но пък е супер. Включихме супер пауъра и сме като мега картечници. Защо не дали се изселяме? Още малкото работи как бавно го убиваме. Ще убия малко работи. Защо намаляваме? Пак не трябва да намаляваме. И как това картечи се стреля скоро с 200 удара в секунда. Видеото вече става 5 минути, искам 50 секунди. Не ме оцели тая. Какво? Yes, печелиме! Хайде! Кой стар плеер? Фоки! Не! Супер! Виктори! Но... Джой Лоджи! Айде да прегледаме видеото, ако искате, ако не искате, не. Няма да го прегледаме, сори. И сега е време с вас да отворим един стар дроп. Кам? И това беше за днес, хора. Благодаря ви, че гледахте видеото. Чао и до нови срещи!